Лагата БГ и днес снимаме втори епизод на нашето оцеляване. Как ми лаги като турско вино. И да, сега аз имам 56 арен. Дай да се цункаме за поздрав. Цуни. И тук с него Рамат. Обърни се! Куци! Обърни се! След така. След така прав. Куци! Яла Цуни! Цуни! Пусни ме шифтове! И Траян и Васил са го пуснали. Добре, да започваме. Отиваме в мината, както винаги. Не, няма да отиваме толкова в мината, просто ще си намерим някакво приятно място за къщичка. И забрахме Workbench първите. Не, ти го взе Workbench. Взе го. Не си го взел. О, да. Това е моя. Не е вярно. Аз без да исках ти попадна върху те, когато не чух. Уи, абатемо! Минавам към първия пич. Благодаря, че ме изстреля. И то много, че го изстрелях. Кой е ред да ме изстреля? О, Пиги! Ари да убием едно Пиги. Ей, аз искам едно Пиги, не само за тебе. Който го даде първи печели. Аз. Добре, си На мен, аз нямам нищо. Еми, аз това прасеник Само не XP ми даде. Еми, този вид ти не ги. Ти кой ли бил Аз си? направя една брада да събирам и нямам първо. Аз сега си направя една брада, Аз съм трети. защото ми крадеш леви. И аз както винаги си направя една брадичка, да мога да запомня. Да цепиш дървенце. Става нощ! Готов съм за чудовищата. Време е за бой. Направи една мъничка куличка. Аз всеки си направя една мъничка куличка. Ама няма един... Къде да има всичко с нея? Витко, и аз стигни седалката веднага. Ето, аз като гледай ми да ми мага. Правиш ли си куличка? Не. Аз си правя. Къде си? Кой правиш? Ми куличка. Че скрия чудовищата. Не да скрия така, няма се едно, че аз съм бия. Просто една мъничка кула. Е така. Аз стигнах до дървенцето. Мисля да се направя една къщичка. Бачка. Готин ли съм? Тя си направи да. Копаеш нагоре и стигаш до някакво дървенце и си правиш къща. Ама аз съм с голямо дърво, да знаеш. Браво, аз си я направих. Аз си слагам едно честче. Тук отгоре. И... Слагам си едно Ти workbench. коеш, нямам ми клип. Има туалетна. Има интернет. Има... Ти ще снимаш ли без мене? И даде, ама няма съместно от тук, че не да загуба. Сега ще направя малко от Ще снимаме само с мини, които пречат да качим 3-4 епизода. Ама братовчето трябва да го чакаме до събота, че да видим как се качват в YouTube. Аз знам само как се снима. Не знам как да ги кача в YouTube. Ма ти отсветяваш ли си? Не. Който където си стои повече не се движи, мерели се. И пристигна. И си дигни седалката. Ама той не може да... Еми, значи Няма се облягаш, значи. той беше на друго място. Ето няма да се облява. Пускам чудовищата, да знаеш. Готов ли си? Маре, ти вземи за пушки. Да, ти Даде ми ги вашия да глас ходя. донесаха и на моята ти. Някои, които не са ясни са. И на мен донесаха. Господине, някой ги отнесе и да знам. Точно. Аз си осветявам. Готина къщичка на дърво. Ти къде си? Ти къде си строиш базичка? И свърши ми камък. Ти къде си, бе? И ние ще ме видиш. Амо, ти по небавям ли си строиш?
Къде ми? Чакай, съм бачи пича. Почнах да слагам с... Това къщичка, бе, аз виж какво си направих. Къщичка на дървенца. Много съм готов, нали? Едни стълбички. Не, това ми е. Чест, че е Workbench, че... Аз нямам кол нито такова. Аз имам стак кол. Защото си взел моя, аз нямам... Не е верно, аз имах поне 50 няколко кол. 57 кол. Аз нямам нито едно кол, че нито едно такова. Какво е такова? Нямам кол и сега как си без меса. Ето, ела при мен да ти фърля 13 торча. Чакай да си довърши къщата. Пускай зомбита да те... Добре, пусна. Няма да се става с моята къща. Не знам. Аз съм си осветил малко дървцето. Нали знаеш, че дърво не може да се отцветя. Трябва да сложиш някаква камък и тогава да отцветяваш. Не можеш да слагаш на листа торч. Примерно. Аз съм го пуснал на лесно, че не се спалва за сега много. Не сме готови за толкова силно. И сега го казваш пред публиката и сега ще се смеят. Не, аз го правя заради теб, аз иначе съм се спускал на трудно. Не пускай да аз ме интервал. Ще умра или няма амбара. Нямам дърво. Ма не... Кой ме щипи? Аз слагам айрана да ми се пече. Опа, без искаси. Сепа нямам камък да се тура и печка да ми свети. Уха, зомбите идват към моята къща. Аз пък съм гладен. Казах си, че не сме готови. Пак има бая, който вече може да се катери. Аз съм си го направил твърдо безопасено. И няма как. Тук ми се зале... Васко, в кой бай? Съм много близо до теб, бе. Ивелина, кръка, Ивелина. Иван да седнат както трябва. Аз не ти виждам и снимам. Аз си го виждам и ти видях базичката даже. Ява ли? Виж да остри торчи. Хвърли торчи. Ако имахме златна ябълка, да щяхме да направим един вилигър. Ама и почнаха им трябва. Ето, фърлям. Ей, много зомбита има. Хората. Сега гледам да си пазам малко животчетата. Не ме е страх. Ето, фърлям. Взимаш ли ги? Не, нищо няма. Ама аз не съм ги фърлил. Видя ли ги? Видя ли ги? Направи си екрана по-светъл. Къде е? Видя ли ги? Виждаш ли ма? Ми да. Ето пила е, толкова ли сте? Ма това е на моето островче. Да, Не, малко ми се много. а, да. Гледай нагоре. Гледай нагоре, когато си в кола, иначе може да ти помогнеш. Мен ми се пече и ще дай се айранч. Доста айранч си имаме ние. Аз мога да се направя една готина врата. Даже открив. И аз съм си направил такава. Да, това са. Вече
Ох, аз искам да сляза да си направя малко дървенце, ама... Ние тук ли се заселваме? Ми къде друга се? Та само ме залепя с седалки. Аз не се мести и хич не ме залепя. Аз се отклонявам. Затова спрях. Защото ти си умирал, аз умирам през света. Не е вярно, дрести, защото тук ще спрях чудовището. Тук ще спрях чудовището, затова ти си до края. Що ги спряме? Пускай да мачне. Ще ги избия. Да. Колко време е на мен? Ще си правя къщичката. Искам да си направя къщичката тогава. Сега как си бронирам къщата. Чувате ли ви? Като слезем, заставате по двама до нас плътно, защото има ученици от други училища, да не се изгубят и после да ви търсят. Не се смей. Аз успях да си направя... Бъдем в други училища. И да се държите прилично, да не ви обсъждат после как сте се излагали в театъра. Добре, госпожо. Никакво говорене и никакво звънене на телефони. Добре, госпожо. Кажете на онези телефоните отзад деца пият. Телефонистите, изключвайте звука вече. И тези тук телефонисти. Ние сме геймъри. Ма фалшивката. Имам... Аз имам шугъркейн, това не го Аз забравя. ще остана накрая. Внимавайте да не забравите якета, телефони. Аз също не съм. Пристигнахме ли? Хайде, излизайте. Добре, довиждане всички от нас, това направихме. И до нови от мен. До после.